Светослав Захарев, от град Русе съм. С основен спорт свободна борба, занимавам се с граплинг и бокс. И чувствам се много добре подготвен и утре ще покажем какво може. Червеният ъгъл на ринга, Светослав Захариев! Има бенза бели, бима бенза бели, бима бенза бели, my jeans are never empty, бима бенза бели, бима бенза бели, бима бенза бели, your scheming don't affect me. Казвам се Кирил Ханджински, от Сандански съм. Основният ми спорт е борба. Относно моя противник, мисля, че нищо не превъзхожда и се надявам да стане добър матч. Синият ъгъл на ринга, Кирил Ханджински! Дами и господа, синият ъгъл на ринга с лично тегло от 93 кг, Кирил Ханджински! Срещу него в червеният ъгъл на ринга с лично тегло от 93 кг е изключително опитният боец от Русе, европейският шампион по граплинг, Светослав Захариев! Рефер на двобоят е Пламен Петров, легендата. Уважаеми зрители, радвам се, че до мене успях да убеда да дойде и Армен Назарян, един двукратен олимпийски шампион, три пъти световен шампион, тъй като в момента ще започнат да се бият. Да, те вече започнаха, двама борци. Кой по-добре от него може да ми каже? Виж, двама борци са интересна матча, са бият и има хватки много в борбата. Много богат. Всъщност ти си специалист по класически стил борба, а тези двамата се хванали за краката. Светослав Захариев е не само републикански шампион по борба от 2004 година, сигурно си спомняш на неговото силно време, но той е това, което и пропусна да каже, водещия тази вечер, носител на световната купа по граплинг. Ето той победи, виж победи. Аз така и очаквах да ти кажа, Светослав Захариев е много сериозно трениран. Да, и използва хубава хватка и събарил надолу и нокаутирал на съперника. Ти си съветник в федерацията по борба, в класическия стил, но тук сигурно можеш да кажеш как успя да захване своя съперник с ръцете си, Светослав. Ами той трениран и знае как да го хване. Един секунда като пуп. Отпускаш и край. Тук трябва да много внимателно и да се почнеш от начало, концентрираш. 10 секунд няма, ни просто трябва да концентрираш. Излизаш с хъс. Победител с гилотина в 35-та секунда е състезателят от червеният ъгъл, Светослав Захариев! Награда на победителя ще връчи госпожа Милена Модева от Puma. Puma – официални спонсори на българската ММА федерация. Най-добрите спортни облекла! И тук победителят получава и подарък от менеджера на Power Balance Петър Григорова, продуктът на холограмните технологии, който ще увеличи вашата издръжливост.
Дами и господа, това беше Светослав Захариев!